Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в гармажерията Ями Ями и отново ще приготвим някакво вкусно месце. Този път ще приготвим сушен бекон в черво. Значи това са гърдите, които виждате. Вижте какво прекрасно парче, свински гърди, голямо, което сега ще нарежем на парчета. Ще осолим и след това в тези, това са свински пикочни мехури, сушени, които ще намокрим, ще напълним парчетата свински гърди в тях с подправки и ще ги изсушим. За момента само ще мариноваме месото, ще го нарежа на по-малки парчета. Така. Вижте, погледнете за какво говорим. Какъв бекон, красота. Така, нарязваме го на парчета, такива, които горе-долу да могат да влязат в този пикочен мехур, след което ще ги осолиме. Ето вижте и от другата страна какъв хубав бекон. Вижте, просто невероятно. Приготвили сме като подправки сол, захар и чесън на гранули. Нищо повече. Това ще е в първоначалния вид, в който ще мариноваме месото. Сега ще отмерим и точните количества и ще го сложим да се осолява. В тази суха купа, скъпи приятели, смесих солта, захарта и чесъна. За това количество, което е 3 кг и 600 г. И сега ще ги мариновам тези парчета гърди, за да може след седмица да ги овкусим с подправки, да ги сложим в червата, които ви показах, да ги сложим в тези свински пикочни мехури и след това да ги сложим да се сушат. Натриваме много добре с солта и подправките и чесъна, всяко от парчетата от всички страни и ги оставяме на температура колкото по-ниска, по-добре, от 2 до 6 градуса. В продължение, това не са много дебели парчета, 5-7 дни ще бъдат абсолютно достатъчни за да се мариноват, след което ще продължим нататък. Трябва да натривате докато поемат всичките подправки и сол. Много важно е, както винаги до сега в контролираното осоляване, всеки ден да се обръщат от едната от другата страна, за да могат да се осолят равномерно. Това е за сега, ще се видим след мариноването. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Ето ни след една седмица мариноване на нашите свински гърди. Вижте колко добре са се мариновали в суха марината. Обръщахме ги всеки ден от едната от другата страна. Сега от тук нататък ще ги измием хубаво с вода, да падне излишната сол, да падне и излишния чесън. След което ще направим една посипка, която ще бъде направена от червен пипер едро смлян, от така наречения урфа бибер. Това е всъщност червен пипер, който е изпечен до черно, лют и мащерка. Ще разбъркаме това нещо като посипка, ще ги намажем, след което ще ги сложим в тези, това са пикочни мехури. Ето е сместа готова. Сега започваме да ги пиперосваме, така да кажем, парчетата, които ще слагам по две, в един мехур ще слагам две парчета. Ето го едното. И сега с мазната част нагоре и напъхваме. Ето тук е първите две парчета, които след малко ще зашия. И като зашия ще ви ги покажа отново. Ето, скъпи приятели, как изглеждат вече нашия бекон, пълнен в черво,
или в свински пикочен мехур, стегнат, зашит, тук е зашит, стегнали сме го, ето ви другите парчета, също така направени. Сега следва пресоване, ще ги сложа под преса за 24 часа, след което ще ги сложа да съхнат и ще се видим на дегустацията. Ето ни след 50 дни сушене на нашия сушен бекон. Вижте какви хубави бомбички се получиха, как добре са хванали благородна плесен. Сега остава единствено да ги срежем и да ги опитаме. Ето, скъпи приятели, погледнете. Вижте, това са пластовете с бекон, а тук между тях са подправките. Сега ще отрежем още няколко парчета. Ето, скъпи приятели, погледнете. Вижте за какво говорим. Каква пластичност, вижте подправките. Това разбира се на две части, защото вътре има две парчета бекон. И сега да го опитаме. Искам да ви кажа, че това е нещо забележително. Страхотен вкус, подправките се усещат, достатъчно изсъхнало, не е пресъхнало, просто невероятно попадение. Виждате, че не е никак трудно да се направи, всеки може да се направи вкъщи. Който желая да опита този прекрасен бекон, да заповяда в гармажерията на Ями Ями на улица Борис Христов номер 9 в София. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко, бъдете здрави!